Не се чува много добре. Нацелих ли чинията? Мирише вече не изгоряло. И здравейте на всички! Днес в канала ми ще правим едно предизвикателство. Ще трябва да сготвя омлет на приятелката ми с затворени очи. Ще използваме яйца, кашкавал, шунка или филе, не знам какво е. Тази шпатулка, това... Тиган, да. Бананите няма да ги ползваме и олио ще ги сложа. Като сега ще е много лесно, ако сега започнем, като знам вече къде са нещата, затова ще си сложа превръзката на очите. Ще я накарам да размести нещата и след това почваме. А тя, накрая на видеото, тя ще пробва този омлет, който ще направя. Ще го рейтне на визия, на вкус и като цяло как се оправим в кухнята. Нека да започваме сега. Аз слагам блайндфолда. Айде сега размести нещата. Аз няма да свалям блайндфолда, обещавам ви. Даже се обръщам наобратно. Добре, секунда само. Добре, това тук трябва да е някъде тигана. Не. Ти тигана си преместила? Чакай малко, добре. Тигана, кажем, тук е добре. Така. Добре, това е кашкавала. Това е филето, добре. Купата, в която ще бъркам яйцата. Това са банани, олио, шпатулката сега. Студено. Студено? Тук е някъде? Добре, и шпатулката. Добре, нека да започнем с яйцата, да ги не, да загреем котлона, ама ако взема да се опаря, може би първо яйцата, нали? По принцип по-добре загрее котлона. Да загрея котлона. Това, нали? Не. Не, това? Не. Не, това? Да. Това? Да. 1, 2. 2 е добре, нали? Не. Не? 3? Още? 4? Да. То няма ли 4 степени? Добре, нека да преминаваме към яйцата. Аз яйцата не съм намерил. Или ги намерих? Намери ли, май ги забравих. Не съм ги намерил, бе. Не съм ги намерил яйцата. Добре. Някъде ще трябва да ги оставям яйцата обаче. Не знам къде. Дано няма черупки. Няма да има черупки. Ей, знаеш какво забравих? Вилица. Айде, това е вилицата. Добре, не мирише на нищо, значи е добре. Между другото, нищо не се вижда отдолу на блайндфолда, някой да не каже нещо. Може би след малко ще е добре. Аз обичам с подправки по принцип. Обаче не знам къде ти седят солта и всички. Добре, стой да сложим някъде на мивката, за да не цапа. Сол. Тук би трябвало да е. Сол само обичаш, нали? Защото другото не знам къде. Предпочитам пипер. Не си много близо. Някъде. Шкаф ли е? Да. Не. Тук ли? Не е трудно, да бе. Тук? Това какво е? Няма да ти кажа. Пипер. Тая е много голяма вилица, нещо. Аз съм взел ебати вилицата. Така е прекрасно. Ей, котлона сега. Само ми кажи, правилно ли съм го сложил на котлона, че няма се получи никога омлет такова? Правилно си го сложил. Олио. Котлон. Много топло, бе. Така. Така е. Мале, прекрасен съм. Найс. Сега е време за омлета. Може би ще ми трябва предпазната ръкавица. Да, че ще ти кажа. Така. Тук. Тук е таргет. Ти ще чистиш ако нещо отсера. Нацелих, бе. Истински майстор. Шпатула. Добре, сега ще чакаме, да кажем, не знам, 1-2 минутки да постегна тази страна и след това трябва някакси да... Аз не знам дори дали е кръгче, но... Не говориш към мен, ама... Къде си? Какво говорих? Не знам дори коя страна от кръгчето трябва да сложа, но сега ще видим. Така, нека да вземем чиния. Ето тук са чиниите. Не знам как си го изкарвам това между другото. Просто ще го фърля майна. Майна. Дано не ми щупиш чиниите. Това ми Не, много е голямо това. Това отдолу е за омлет. Се насъра. Ето тук. Слагаме добро място да го оставя. Не знам дали е готов омлета. Знаеш какво, слагаме му кашкавала такова от едната страна и дали е готов ще преценя в последствие. Ние да го чуем. Звучи ми преготов. Гледате ли са
Един трик. Поддръжката, обръщам го така настрани, стой, намирам тук ъгълчето, го усещам, маля ще падне, нали? Усещам го по ъгълчето, така го слагам на котлона, предполагам, че е котлона. Поддръжката я центрирам с мен, цак и вдясно. Все едно гледам. Истински професионализъм. Последно. Айде, стига толкова да не стане прекалено кашкавалено. Филе, шунка, така. Пак трябва да го центрирам. Айде, колко филенца. Не се чува много добре. Стига толкова. О! Мисля, че е време да го обърнем. Добре, стой да направим на кръгче на това. Къде отиде, бе? Чакай малко. Какво става? Къде е това? Бяга ли ти? Бяга нещо? Да. Какво се... това съм вътре в омлет. Мъкна! Да го пробвам ли като палачинка? Не, моля те не. Мирише вече на изгоряло. Знаеш какво? Истинско изкуство. Поне обърнах ли го, ми кажи? Ми обърна нещо, аз не знам какво гледам. Добре, толкова ли е зле? Тук не иска даже да отлепи. Аз разнесох ли олиото? Не знам вече. Усещам какво се случва, нищо. Добре, тук малко трябва да поразбъркаме, че знае какво прави. Трябва да поразбъркаме малко, защото не искаме да го поднасяме сурово все пак. Нали не излезе от? Излезе, нали? Добре, нокът я беше. Може би скоро сме готови. Не ми харесва звука. Дай, аз мисля, че сме готови, така че дай да изключваме. Котлона ли? Котлона, да. Много е топло, да. Май ще изключим котлона. Той е залепнало тук ли, бе? Какво се случва? Нека покажем отблизо. Чакай, че ще ме объркаш. Така, трудната част. Да сложим омлета в чинията. Стой. По звук. Това е края. А това? Началото, края, началото, края. Нацелих ли чинията? Нацелих ли? Моля да ми кажи. Нацели нещо. Добре, кажи ми, нацелих ли чинията? Не, ама цялото? Цялото. Добре, тук ли е? Тук ли е? Не, там е, да. Добре, трябва да ми помогнеш тук. Моля те го сложи поне в чинията. Няма как. Дай я задържа камерата. Добре, свалих си за секунда това, само да погледна в камерата. Поне мирише хубаво. Това ти го признавам. Я да ви... Ей, какво съм направил аз, бе? Свалих си това, ако не сте разбрали, аз снимай ме, аз ще го оправя. Ти ли? Да. Готова ли си? Да. Интересно ми е много как го плоснах на котлона, а не в чинията. А го прецених уж. Аре бе, тая. Добре, е така в страни. Добре, айде сега, ела с мен, да отидем, да кажем... Айде тук. Айде, кажи си сега мнението. Трябва да го оцениш, нали знаеш критериите? Добре, чакай първо да го оценя на вкус. Това е най-важно. Има си вкус на омлет. Си това, ако го бях объркала, не знам. Сготвено е, усеща се кашкавала, усеща се шунката. Усеща се кашкавала, не знам къде е, шунката, нали, разбира се, се усеща. Не е недосготвено, така че мисля, че е солиден омлет. На вкус го рейтвам 8 от 10. 8 от 10? Баси. Добре. На вид? На вид... Тук ми е малко трудно да се захвана за нещо. Не е във формата на омлет. Не са всички части заедно. Добре, ама поне... Допряза с земята. Не с земята, с котлона и с... Това няма значение за визията, може би... За визия му давам 2 от 10. Просто е чаровно, но иначе не мога повече да ти дам. За изпълнение... Ще те похваля за изпълнение. Представи се много добре, много професионално, като изключим края. Добре ли беше наистина? Ставаше, оправяш се в кухнята. С затворени очи. Знаеш къде се намират повечето неща? Единствено се издигна на края. Не мога да го преглътна. Оценката ми за изпълнение остава 5 от 10. Баси. Общата ми оценка е... Докато смята средно аритметично. 6,5 от 10. 2, 5, 8, 6,5 от 10. Мерси много. Това няма ли да си го доизядеш? Може би малко по-късно. Добре, да е. И познай кой ще чисти. Не аз. Не аз. Друг път. Добре, да е. Това е края.
Получихме обща оценка 6,5 от 10. Нещата, които разбрахме, че Дари не може да смята, аз не мога да готвя, с затворени очи. Но да, това е общата оценка. Ако искате някакви други такива предизвикателства, пишете в коментарите. И благодаря много, че гледахте. Аз бях Дариан Тихомиров и до нови срещи!